Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок на Видинвест по Видинвест TV в ефира на радио Гама на 96.7 FM. Продължаваме с темата за коронавируса. Изключително е важно да се говори за това, за да могат хората да са информирани. 368 души. Такава е статистиката към момента на починалите с положителна проба в Италия, само за денонощие. Там има десетки хиляди българи всъщност. Маринела Неофитова, която се намира в Италия, ще разговаряме сега на пряката ни линия. Добро утро! Как сте всъщност? Как ви... Добро утро! Всъщност... Добро утро на всички. Ами, как върви? Нещата не са никак лесни за нас. Нито за нас, нито за другите хора тук. Под карантина е цяла Италия. Излизаме само за да правим покупки на хранителни стоки. Излизаме по един от семейство с... По един от семейство правим покупките и се прибираме. В магазините може да се влиза само по 5 човека, редим се на опашка, органите на реда следят за това да сме поне на 1 метър разстояние един от друг, докато изчакваме. И след което се прибираме вкъщи, имаме право да излезем само или който работи, или при някакви спешни случаи, като да отидем на доктор и така. Положението не е никак лесно. Това е ужасно, което чувам от теб. Всъщност, тук паниката и истерията е огромна около заразата. Вече 51 случаи са случаите у нас в България. Как стоят нещата при вас? Има ли паника сред населението? И ти ни изпрати снощи едни снимки, които сега ще започнат нашите зрители да ги виждат, почти като в военно положение, така като гледам полиция. Как са нещата всъщност? Ами да, за да излезеш от вкъщи, трябва да имаш специално разрешение, което попълваш, полицията те спира, даваш това разрешение, ако те решат, че е правомерно, те пускат. Ако не решат, че правомерно, ти изпращат в къщи с глоба от 260 евро, в най-добрия случай, или 3 месеца затвор те очакват. Тук положението... Хората са в паника, положението, да кажем, че хората се опитват да спазват всичко това, което им се казва, да седят в къщи, да не се струпват пред магазините, да се излиза само при нужда. За момента това, което ни е казано, което е поискано от нас, да кажем, че се спазва. По улиците няма хора, няма коли. Като на една война сме. И по снимките, които виждаме от теб, това личи. Как медиите говорят ли както ние, примерно, постоянно за това? Смисъл, създават ли такова напрежение медиите, каквото особено някои национални медии нямат нищо друго в емисиите си? Ами, напрежение не се създава, честно казано. Говорят по новините, включвания, обаче напрежението, включванията са от брифинга на щаба, на кризисния щаб, който ни съобщава всеки ден колко са починалите, колко са заразените, колко са излекуваните, защото има излекувани хора. Виждаме, да, има всеки ден излекуваните също се увеличават, не само заразените. Да, една добра новина, обаче лошата е, че вече тук надхвърлят над 27 000 заразените и няма места в болниците, интензивните отделения, хората ги слагат в коридорите, защото няма места, няма дихателни апарати, очакват се нови дихателни апарати до 7 дни, също починалите са много и...
да кажем, че тук ситуацията е по-кризисна и аз искам да се обърна към хората, които са в България, защото гледам и там какво се случва. Хора, стойте си вкъщи, слушайте това, което ви казват да правите. Не дейте да правите на своя глава, защото положението наистина е страшно и трябва да излезем от това нещо. Трябва да излезем с общи усилия. Трябва да излезем. Не може един да се бори. Не може един да се бори и другия в същото време да излиза. Виждам наши съграждани, които се прибират от Италия в България, излизат по улиците. Виждам хората как коментират. Сега тук, що видях и за 9 годишно дете по новините, което тук, що се е заразило чичото, който е пристигнал от чужбина. И е нещо страшно. Нещо страшно. Хората не изпълняват и това ще ни доведе до фатален край. Такъв ли е менталитета на италианците обаче? Те стрикни ли са или те като нас си правят каквото си искат един вид? Ами, ако ви покажа, сега в момента аз ви изпратих някои снимки, значи това са от Южна Италия. В Северна Италия няма смисъл да говорим, защото по улиците няма никой. Има само полиция, карабинери, които следят за реда. Тук е същото. Хората са изплашени. В магазините излизат само с маски и ръкавици. В магазин не можеш да влезеш, хората, ако нямаш маска и ръкавици. Или ти се дават в магазина на влизане, в хранителния магазин, или не можеш да влезнеш. Следят за реда. Да ви кажа, че само в момента гледам през прозорец, обаче няма никой по улицата. Никой. По това време хората излизаха да тичат, излизаха с животните си, кучета, котки, на разходка, обаче сега няма никой. Няма никой по улицата. Ситуацията е страшна, както видях и по снимките. Виждам обаче, че хората там имат, освен че имат дисциплина, успяват да разнообразят. Видяхме десетки кадри от цели кооперации, които се забавляват от балконите си. Точно така. Снощ имаше такава инициатива и тук в нашия град. Имаше такава инициатива в по-малките градчета, селца, да кажем. Също хората се разнообразяват по друг начин. Излизат на балкона, говорят си, пеят, смеят се, коментират, но от балконите. Да. Имате ли идея колко всъщност... Вие познавате, предполагам, много българи, които са там. Да, има доста българи, които са тук. Имаме една жена съседка от България, която от град Русе, която живее тук от над 15 години. Има доста хора от България, от различни градове. Обаче хората спазват, както спазват италианците, така спазваме и ние реда, за да премине по-бързо тази криза. Защото е ужасно. Ужасно. Хората умират, заразяват се и всичко това, което гледаме, е страшно. Много страшно. Информацията, която имаме ние тук от българските власти, е за 368 починали само вчера. Това как стоят нещо? Точно така. Имате правилна информация. Поне от това, което ни съобщават от кризисния щаб на брифинга, късно вечерта ни го съобщават колко са починалите, колко са заразените. Починалите вчера за 24 часа бяха 368 и заразените, ако не се лъжа, 3590 по тяхна бройка. Но също така имаше и около 1700 оздравели. Това също е много хубаво. Да, това е наистина добра новина, която е хубаво да знаят повече хора. Как стоят нещата обаче с търговските обекти? Предполагам, бизнесът търпи неимоверни загуби. Има ли всичко необходимо? Тук, примерно, свършват маските, свършват някои лекарства. Как стоят нещата там в търговските обекти?
Значи, маски, имахме недостиг на маски и доста препарати, дезинфектиращи препарати, но сега всичко се нормализира. По аптеките има лекарства, хората не се струпват. По магазините има всичко нужно, в големите вериги има всичко нужно, защото вчера аз излезнах тук в кварталния магазин да пазарувам, обаче нямаше нищо, беше празен. Имаше 50 човека отвънка. Имаше 50 човека отвънка, хора, старите хора, които не може да излезнат от вкъщи да отидат до по-големите вериги, се струфат пред малките квартални магазинчета. Единственото, което е отворено, са хранителни магазини, аптеки и хотели за момента, защото аз работя в хотел. Тоест, хотелите продължават да работят? Да, до изчаква се, предполагам, че другата седмица ще затворят всичко, абсолютно всичко. Ще има определени часове на хранителните магазини, в които ще бъдат отворени, определени дни. Поне от това, което разбираме ние. Барове, ресторанти, всичко е затворено, дискотеки, всичко е затворено. Всичко от една седмица насам са затворени. Така и тук в момента... Тук исках само да кажа, че полицията следи много за реда. Има такива малки барове квартални, които са отворени, за да може да се плащат сметки, понеже ние тук сметките може да се плащат и през специална машина в баровете, които разполагат в баровете. Тези барове са отворени до 6 часа. В 6 без 5 полицията пристига пред бара и изчаква докато се затвори. Какво би казала на българите, които в момента има доста от тях, които не приемат тази ситуация на сериозно и казват, ами това е едно усвояване на средства, знаят се, че се отпускат милиарди за борба с болестта. Ситуацията при вас в Италия е огромна, страшно сериозна и да, като че ли на нас... Като че ли на нас, българите, ние на шега? Ами, аз се надявам хората не го приемат на шега, защото ви казах, ситуацията е страшна. Да не се всява много паника, защото не е също не е много хубаво, обаче хората трябва да приемат ситуацията сериозно. Да, може би са отпуснали пари, тук отпуснаха преди една седмица 25 милиарда евро от Европейския съюз. Обаче тези 25 милиарда евро няма да стигнат за всички загуби икономически, за хората, които са уволнени, защото няма работа, ресторанти, които са затворени, малките предприемачи. Може би хората мислят, че тези пари се крадат. Може да е всичко, може и да е така наистина. Обаче ситуацията, хората умират, хората се разболяват, вече има разболели се деца. Да, чувам, че хората казват, да, обаче умират възрастните хора над 80 годишна възраст. Да, обаче умират и по-млади хора, на по 50 години, на 30 години. В онзи ден почина едно детенце на 3 години. Тук, в един град близо до нас. Ужас. Така че ситуацията не е никак лесна. Не е никак лесна. Хората да не се паникьосват, обаче да спазват правилата. Докато спазваме правилата, може би ще има по-малко заразени. Когато почнем да правиме на своя глава, тогава ситуацията излиза от релсите. Извън контрол излиза и става страх. Точно така. Наистина... Всеки има един възрастен човек в къщи, една баба, един дядо, майка, баща. Не мисля, че всички са на по 30 години. Нека помислим и за тях, защото не е лесно. Не е лесно. Абсолютно се присъединяваме към твоя призив и ти благодаря, че успя да се включиш в сутрешния ни блог. Маринела Неофитова от Италия.
И аз ви благодаря много. Хубав ден ви желая. Хубав ден и на вас. А сега 8...